Гъста мрежа от международни транспортни връзки обхваща от край до край географската карта на страната ни. Те не само ни правят буквално по-близки помежду ни, а ни сближават с Европа. Разположението на страната ни на един стратегически кръстопът на Стария континент е и причината оперативна програма Транспорт да е с най-голям бюджет в България. Целта е да се развият железопътната, пътната и водната инфраструктура в съответствие с транспортната политика на Евросъюза. България има щастието да е на кръстопът на много транспортни коридори. През територията на държавата минават 5 транспортни европейски коридори. Това е коридор номер 4. Той започва от новоизградения Дунав мост 2, минава през Видин, Монтана, Враца, София и прераства вече преминава в автомагистрала Струма, през Благоевград и през Кулата влиза в Гърция. Коридор номер 10 е този от Калотина, който преминава през околовръстното на София и през Капитан Андреево стига до Турция. Коридор номер 9 влиза през Дунав мост 1 при Русе, минава през Велико Търново, през Габрово, надявам се през бъдещия тунел, под Шипка, Казанлък, Стара Загора, Димитровград, Хасково, Кърджали и прохода Маказа минава в Гърция. Коридор номер 7 минава по цялата дължина на Дунава. Номер 8 пътува от София по автомагистрала Тракия, после по трасето на бъдещата магистрала Черно море към Варна и оттам към румънското пристанище Констанца. Разбира се, по хубавите пътища, по централните са добри. Променя ли се България според вас по строеж на пътища? Променя се, но трудно, бавно. Според мен има, поправят се нещата постепенно. Българите обичат да се оплакват постоянно, нали? Но те малко прекаляват, според мен. Всеки път, като идвам, виждам някакво одобрение все пак. По протежението на целите коридори има какво още да се желае и със сигурност има да се изгражда още доста магистрали, за да може да така се събере целият транзитен трафик, който минава от Западна Европа към Близкия изток и изобщо към източната част на Европа. Българската ЖП мрежа по географското си положение и конфигурация може да поеме роля в европейската транспортна политика, като служи за логистична връзка с останалите видове транспорт – автомобилен, речен и въздушен. По програмата са реализирани проектите за модернизация на ЖП линията Пловдив-Свиленград и за прилежащата инфраструктура към моста Видин-Калафат. В момента се осъществяват проектите за електрификация и реконструкция на железопътната линия Свиленград, турска граница и Септември-Пловдив. Виждам, че има някакви ремонти се правят и така. И чувам, нали, че също така ще се купуват и нови мотриси, нещо такова. Мисля, че Европа стимулира, нали, по-екологичните транспорти. Черноморската зона обединява за регионално транспортно сътрудничество България, Грузия, Гърция, Молдова, Румъния, Русия, Турция и Украйна и свързва страните от Черноморското крайбрежие както помежду им, така и с Централна и Източна Европа, а чрез трасека и със страните от Задкавказието и Средна Азия. Развитието на пристанищата в Русе, Варна и Бургас става все по-важно. Чрез тях ще можем да се включим в трансевропейските мрежи, наречени магистрали по море. У нас в момента се работи по проект за ефективно и безопасно корабоплаване в морските пространства и хармонизиране на системата за управление на корабния трафик и информационно обслужване на морския транспорт. Да се върнем обаче на автомагистралите и шосетата, построени по оперативна програма Транспорт. Пътя Кърджали-Подкова към прохода Маказа по коридор номер 9 и обходния път на Враца и още десетки по-малки пътища. Мога да кажа, че към момента по коридорите, които са общо 1700 км на територията на държавата, са изградени само 170 км магистрали, но те пък са изключително важни за нашата страна и за нашата икономика. Визирам на първо място така дългоочакваната автомагистрала Тракия. Усеща ли се в България строежа на нови инфраструктурни обекти, магистрали, шосета? Вие сте млад човек. Ами започва се, да. Започва се и трябва да кажа, че София много се развива. Както пътувам малко извън България и тук виждам, че нещата се случват, пътищата, табели. През следващия програмен период най-голямата мечта на Пътната агенция е да започне строежа на емблематичния за държавата тунел под Шипка. Какво знаете или сте чувал за оперативна програма Транспорт? Това е някаква програма, която се занимава с облагородяване на транспорта в по-големите градове. Респективно би трябвало метрото да е нейно действие.
И не само метро. Целта на оперативна програма Транспорт е да развива взаимовръзката между различните видове транспортна инфраструктура, така наречената интермодалност на пътници и товари, да се улесни превоза на товари, да се съкрати времето за обработка на документи. В момента се изграждат 2 интермодални терминала в Пловдив и в Русе. Магистрали, шосета, мостове, железопътни трасета, метро. Това е ежедневието ни. И понеже римляните на времето са казали, че пътят е живот, всички изградени пътни артерии са изключително важни за икономиката, както за общоевропейската, така и за националната. На добър път БГ.